Уважаеми дами, ако по любов сте си избрали мъж, но той цял ден лежи на дивана и лентяйства в женската си енергия, а вие типично по мъжки вземате решения, ръководите бизнес, изкарвате пари, издържате цялото семейство и очаквате и искате да го мотивирате той да стане да изкарва повече пари от вас, това няма да стане. Няма да стане, защото този мъж му харесва да се чувства по този начин, издържан от вас. Тези мъже не успяват да бъдат мотивирани по никакъв начин. Правят леки наклони в посока на това да изкарват някакви пари, но бързо се отказват. Така че вярвайте, че не можете да промените мъж, който сам не е амбициран да изкарва пари за семейството си, да увеличава стандарта си и да бъде задоволяващият в семейно отношение мъж. Така че не променяйте, не очаквайте да се променят. И вярвайте, че това няма да се случи. Може да е за кратко, но само за толкова. Тези мъже, които са в повече женската си енергия, те не изкарват пари. Те просто изкарват колкото да съществуват. И вие също покрай тях. Така че не си мислете, че можете да ги промените. Напуснете ги. Напуснете ги и намерете стойностни мъже за себе си. Ценете се и бъдете ценени. Пожелавам ви прекрасен ден!